Здравейте! Митко съм аз, тромпета, от петия етаж. Батката чака, той е заобиколен от мишки. А, ето го, идва! Заповядайте, един батка. Здравейте! Обявявам кампанията ми за кандидат за кмет за официално открита. Кампания, човек, кандидат за кмет. Даже и дъжд съм си поръчал да ми вари по вода. Гласуйте за мен, аз да съм добре. Бюлетина номер 100. Ко? Да им обещавам. Ко да ви обещавам, бе, човек? Той ма кой да ви обещава? Е, хубо ще им обещаваме. Обещавам ви с ръка на сърцето. И един път да стана кмет. Ще има ядене, пиене, секс. Ако трябва и момичета, ще има. Ко? Обещавам на всички мои избирателки, докато сте с мен, никога краката ви да не се съберат. Обещавам ви, всички улици ще ги направя гребни канали. Градския транспорт, ферибот, метрото, подводници, асфалт, масфалт. Ало, кога си виждал дупка във водата? А, ей, паткани, ще ма направя да плуват, ей, ще ма направя Бен Джонсон във водата. Ти нормален ли си? Къде що има шадраван, всичко ще го направя джакузита. Културата, проблема с културата. Там ми е силата. Балет, опера, шахмат. Плющял съм ги културно. Оперни певици, балерини. Една краниска от пристанището. Аре, тото не събори, защото бях пиян. Тя е малко ще един избирател. Балдоре, здрасти! Ще гласуваш ли за мен? Ей, такова съкровище си чак мидията заровя някъде. Червена мишка. Не съм върху себе си, човек. Ало, аз съм бе кмета, кой ти трябва? Ще му намерим една службичка, бе. Няма проблем. Не бе. Дипломи не ме интересуват, бе. Има мишки дет да работят. Той е само заплата ще взима. Така, добре, бе. Чакай, че е една избирател. Ела малко, ма. Ти, да. Ще гласуваш ли за мен? Я не ме занимавай с глупите, бе. Слънце, ела за малко, ела. Свободна ли си до вечера? Май, да. Е, знаех си, че никой не те иска. Аре, дърпай оттук. Много дъжд, човек. Ало, колега, абе, намали малко този дъжд, бе, удавих се тук. С лимузина дойдох, сири по трябва да тръгваме, мишка. Е, бай, колега, ко ступаш по кръвката отгоре, ме? Ще гласуваш ли за мен? Верно, и жена ти. Да болташ съм, човек. Ай, сби по едно пакетче семки. Е, още ама, то да не е мандра. Купуването и продаването на гласове са и жива търговия, бе. Пакетче семки, глас. Пакетче семки, глас. Аман стиски бабчета, аман стиски в тета. Батката дава на воля. И аз като всеки кандидат кмет, я ще направя концерт, бе. Да влиза оркестъра! Чакайте! Спрете, мишки! Дайте нещо черно, бе! Семки раздава, братче, малеле, няма друг като нашия кмет. Най-добрата фирма, най-добрата фирма на кмета е. Изчезвайте. Дорогове. Ай, кмете, ами парите. Абе, вземете по едно пакет, че семки, изчезвайте, момчета. Казах ли, момчета, кмети, че не обичат да дадат пари. Айде, гетти, бети. Значи тия сполучи няма свирят след изборите, нали се сещате? Най-ми е хубаво да купувам гласове със семки. Дежнат! Поправите, момчета! Абе, иди ще бачкате за мене, бе! Сай, горе! Ей, мите! Слани на татко, мите! Купи тениска. Бъди батка.